Tabuê! Tabuê! Ê, ô! Salve! Каже се, че кой има ли при Перхунде у Истанбул? Та вечер. И какво ще правим? И чик пиле? Добре. Кажи сега, що ли взехте парите, никаква риба не панахме. Ай, сега ще извърне телефона. А, така, давай филетата. Вечеря. Звони звънеца! Само ли взехте парите? Мошенници!